зала на първия етаж в град Бургас. Така, тъй като спечели този проект, ще имате едно скромно финансиране и ще има възможност да направим диплена. Ние нямаме никакво намерение да конкурираме Гаврово. Кои са авторите? Ами, Тони Цанев, той е с пластика. Почти никой не го знае, не го е чувал в Бургас. Казах на Кръсто Тодоров, казах на Руси Костадинов от Бургас, също ще участва. Тъпа ли си, ман? Идиотка. Гари ще участва от Бургас, Иначе Николай Стоев от Търново, Ганчо Карабаджако, Касимир Коцев от Плевен, Димитър Вацилев от Плевен. Цялата страна, хора, които ние познаваме или успяхме да се свържим с тях и правят такъв тип по-интересен предмети в сатирично изкуство. И за първи път такава изложба се прави в Бургас. Откъде дойде идеята да бъде подреден?